Та така, уважаеми дами и господа, уважаеми господа дами. Това, което се случва днес, трябваше да се случи още преди 9 месеца, защото толкова гнусно, вредно и жалко управление не е имало в българската история. Факт е, че и доказателство за това са и днешните събития, в които министър-председателят Денков се изпързаля като сапун в турска баня и избяга от залата. Но, както са казали хората, когато кораба потъва, първи изчезват мишките. Какво направи това жалко управление за 9 месеца? Защото Денков стоя тук и лъга. Излъга, излъга и се изпързаля. Първо, Конституция. Предложение за Конституция и промени в Конституцията, обругани от всички юридически експерти в тази страна. Още нещо. Малумни предложения за смяна на празника, националния празник 3 март. И резултата беше ясен на 3 март. Бойко Борисов плака вчера по телевизията на вашия конгрес, че ви били освиркали, ми ще ви освиркат. Когато го предложиха господата дами, вие първо го подкрепихте това предложение. След това усетихте на къде е духа вятър. Интересно ме, между другото, може би някой от вас ще има доблестта да каже кой идиот от ППДБ или от тая групичка предложи това нещо. Защото това се е родило в нечия глава. Смяната на националния празник. Като им познавам менталитета, най-вероятно е Христо Иванов, но може и да бъркам. Но той драпаше в тая посока. Така че ми е любопитно някой да каже кой е националният трудоустъпник идиот психологически, който е предложил смяната на 3 март. Финанси. Асен Василев. Може би най-вредното нещо в финансите е появяло се в България последните години. Благодарение на неговото решение и решения и предложения, държавният дълг на страната в края на година ще бъде 49 милиарда. Същото това нещо Асен Василев стана най-известно с това, че се продаде офиса на Чаталджа на принцесата на винетките. Това му е заслугата. И държавният дълг на страната. Социално назначихте туристка. По-голям социален туризъм в тая държава не е имало. За съжаление сте назначили туристи и в туризма буквално, и в Министерството на иновациите. Въобще назначихте хора, на които българите им плащат екскурзиите из света. Външна политика. Изключително безгръбначно поведение, включително на вашата министърка. Една вредна, жалка и предателска сделка с австрийците и с Евросъюза да ни връщат мигранти срещу малумното обещание някой да мине през летището с паспорт без да му го проверят. И на това му викате Шенген. Няма частичен Шенген. Няма такъв термин. Но за сметка на това почнаха да пристигат самолети с хора, чието място не е в България. Тези, дето ни ги връщат и ги приемете, са влезли незаконно в нашата страна. Всеки, който влезе незаконно в една страна, е престъпник. И вие напълно безгръбначно и родоотстъпнически се съгласихте на подобно нещо за някакъв въздушно капков Шенген, за да може господата дами от коалицията да се запишат нещо на ревера, за какво са се събрали. Законодателството, колко пъти има ли закон, който да не е променен 3-4 пъти, след като е бил приет от вас последните 6 месеца? Плана за възстановяване и устойчивост, дето се разнасяше още от не знам от кога, колко пари ще трябва да загуби България. И за какво ги приемахме тия закони? За да може фирмите бивши на Кирил, на Асен, на Безуханова, на министъра на енергетиката, Дечовото, Клечовото и Мечовото да получат траншове. Да, господин Хамид ми напомня, че във външна политика подарихме един меч, който не съществува. Аз имам известни положения къде е заврян, но ще си ги спестя в името на добрия тон. И за финал, господата дами от коалицията направиха нещо, което обещаха и това трябва да им се признае. И то е, че изпраха Бойко Борисов. Това е единственото, което направиха. Тази оставка е закъсняла с 6 месеца
и на 9 и на плещите на ГЕРБ и ДПС сега виси отговорността дали ще продължат тая простотия със същите тия господа дами или най-накрая тая държава ще и на избори, за да може нещата се пренаредят. И най-долното, жалко и вредно нещо появяло се в българския политически живот, наречено Продължаваме промяната, Демократична България, отиде на бунището.